И здравейте, ютубъри! Ние сме TNT Minecraft България. Да. И днес ще играем хайденсик. Нали? Да. Какво Нали? е хайден сик? Том се Не, няма време. Разказвайте си, знаят. Как е правил на геймбо? много си груб. Добре, дай пиш. PH join. Уху! Ау! Добре. Играта започва. Ти си на креатив! Напротив, не съм. Просто не съм сложил пи... А, така ли, добре. О, сериозно ли? Какво съм аз? Аз съм най-тъпото нещо на света, мага. Добре. Само познаеш какво съм аз. А, не, аз знам къде си. Някой следи ли ме? Видях какво си. Какво съм? Нещо като стена. Някакво тъпо нещо. И аз не знам какво е. Толкова е тъпо, че не знам какво е. Добре. Къде си? Къде си? Не съм на следното си място. Мисля, че се сетих къде си. Спидост. О, мага, някъде бягаш тук. Окей, къде си? Къде си се скрил? Човек, къде си? Къде си? Къде си? Ще ми звъни тук. Фоте ли си? Не, това е дъска. Добре, ще ти кажа какво съм аз. Аз съм... Това кой ми пише? Iron Door. О, така ли? Супер. Така, къде ли си скрил? Никъде? Не може да не си Аре, бе, кой ми звъни, бе? Радослав. Помня. Той ти е пратил покана. Не говори за личните ми неща. Чакай, ще го блокна. Ох! Някой ме фрасна. Не съм аз. И знам, че не си Айрандор. Къде си за Бога? Къде си за Бога? Добре, обаче, слева... На... Здрасти, за теб съм. О! Разбрали какво съм? Аз знаех още от началото. Да. Па. Къде се скри отново за Бога? Сливаш се с обстановката много добре. Аз съм Айрандор. В дървена къща, омага. И се сливам с обстановката. Къде си? Ти виждаш ли ме в момента? Да. Къде може да си за Бога? Не съм за тебе, това е ясно. Къде си? О! А защо нямам Diamond Knight за Бога? Забравих да го сложа. Значи е това ти път. Къде пък се скри? Ето ти, what the fuck? Дай, умри. Абе, къде си, бе? Оф, много лагиш, мразя те. Бау. Бам! Не! Бам! Бам! Не! Бам! Да ти се не види. Аз си минах без тебе. Ама как така ти налагиш? Добре, аз идвам при тебе да те бия.
Чакай да се сложа на геймод, да ти взема даймонд меч. Ага. Фак. Ще стана с един блоки. 15 секунди остатък. Добре, айде, ще карам на Йоло. Добре, къде си? 7. тебе, Имам за 7 тебе, секунди за тебе, до за тебе. до така. Ето те за Бога, още малко ще къде си? Фак! Бягай! Оставаха 5 секунди, оставаха 5 секунди. О,